Моя гостенка е Майя Чанкова, собственичката на книжарницата Книжен ъгъл. Майя, кажете колко квадратни метра, това е на оборище почти до мола, в съседство с гигантите. Да. Колко квадратни метра е книжарничката? Чистата търговска площ е по-малко от 15 квадратни метра, ама всеки път се оказва, че те могат да поберат още и още книги, така че това е относително при книгите. Пространството винаги се отваря още едно и вие се събира. Вие пишете нещо много интересно. Ето е тази ваша книга, която издадохте. Приказки и други истории от книжен ъгъл, както се казва. Книга вашата... силно казано, но това е един подарък, който ми направиха моите любими хора. И вие сте на корицата. За бързната. Две неща, тъй като наистина малка, но е много интересна. Две неща ми направиха впечатление. Че вие казвате, за подредбата на една книжарница не трябва да бъде образцова, както са може би големите гигантите в моловете. Обяснете го, защото е много интересно и ми напомни нещо на Нотинг Хил, на този прекрасен филм. То има дебели книги за това как се редят магазини и всякакви неща, обаче това е по-скоро интуитивен метод. Защото като влязат хората в такова малко пространство, там няма място да се разгърнат и да гледат рафт с история, рафт с не знам какво. Трябва да подходиш така, че като си плъзнат погледа, да намерят това, което ги интересува. Обаче, освен това, което ги интересува, до него трябва да сложите още нещо, което може би ще ги интересува. Например? Ми да кажем... интересуват се от фантастика. До фантастиката трябва да са историческите, според мен, романи и тази научно-популярната литература. Да, защото едните обичат фентези, съответно ще четат история, другите обичат класическата научна фантастика и те ще четат по-скоро такава популярна литература за технологии, за развитие. Разказвате невероятни истории, особено за Коледа, в навечерието на Коледа. Всичките са истински, гарантирам. Коя е най-така приятната с дете? Защото вие казвате, че трябва децата да открият четенето. Ами, те са безброй много, даже аз съм виновна малко, че не съм направила повече, за да ги запиша. Защото децата са така силния стимул за работата ми. Може би най-интересната е с един 5 годишен беше според мен юнак, който беше казал, той беше редовен клиент на мен с майка си заедно, но един път тя дойде сама и каза, той ще ме побърка. Каза, мамо, много те моля, седни най-сетне, научи ме да чета, защото ми умръзна да те чакам, кога имаш свободно време, за да ми четеш приказки. И да седнем заедно, да се науча да чета и да те оставя на мира, за да мога аз да си чета на спокойно. Той има такива много сериозни млади хора на по 5 години, които се отнасят към книгите с голямо любопитство. Въпреки всичко, въпреки смартфоните, въпреки... Зависи от много неща. Това с смартфоните, ако докато е в бебешката количка му тикнеш смартфон в ръцете, после няма защо да се чудиш, че не си вдига главата на 10 години от него. Много бърз така полет над актуалните теми. Това за намаляването на ДДС-то. И тук ще направя един лек преход към книгите, които съм донесла. Книгата «Дневникът на един книжар» на Шон Бидъл разказва за един истински книжар, само че на най-голямата антикварна книжарница в Англия, Шотландия и Северна Ирландия. И тя е под формата на дневник. Изчетох я, те са две всъщност, това е втората, изчетох я с неимоверен интерес, защото това е дневник на всеки ден от моя живот също, както и на него. И какво научих оттам? ДДС в Англия, Шотландия и Северна Ирландия за книгите е нула. Градчето, в което е най-голямата антикварна книжарница, е малко градче извън така големите мегаполиси, но определено като четвъртотия по
полурет най-добър град за живеене в Англия. Тоест? Тоест, има, това, показателите са малко на брой население, не гъсто населен мегаполис, работещи дълго време до късна възраст хора, с ниски цени на недвижимите имоти, добра комуникация с околните градове и сигурност. Защо ми го казвате това? Какво общо има с ДДС-то в България? Защото само тези условия, дето ги изброих за малко градче и така нататък, вече ни говорят какво трябва да направим, за да живеем по-добре. За да живеем по-добре и ДДС-то върху книгите да е нула и нещата някак си да върват в този живот. Кой ще спечели от това? Защото е голям въпрос. Как живеят писателите, как живеят преводачите, как живеят вие, малките книжари? Това са хората, които ще спечелят, е силно казано, но ще получат поне малко по-достойно заплащане за изключителния си труд. Защо? Защото в момента в една книга се калкулират много неща, няма да ги обяснявам едно по едно, но на първо място авторски права за преводните книги е най-скъпото перо и разходи по печат. Тоест, ако това бъде, са двете големи пера, да, най-малко се плаща за умствения труд. Най-малко се плаща. Ама като падне ДДС-то, как ще плащат издателите повече на преводачите? Има ли пряка връзка? Да, има пряка връзка, защото те сега си правят на ръба финансовата сметка, за да сложат цена, която да може да продадат на хората книгата и в която да влязат всички разходи, но от най-силно ги свалят от като говорим... това. От преводачи, редактори, автори, когато са български. Кажете, всъщност, как се отразява Амазон, големите вериги книжарници, изобщо, върху на вас малките, и ясно как се отразява. На нас но се отразяват принцип... много силно. Амазон специално не могат там да кажа със сигурност, защото електронната продажба на книги. Но електронната продажба има отражение, обаче не е чак толкова фатално, защото в много случаи е друг начин на избиране на книги. Когато влезеш някъде и физически ги погледнеш, просто можеш да дойдеш за една, да купиш друга. Или две, или три. И се оказа, три. Че дори с 15 квадратни метра може, книжарница, може. Книжен ъгъл. А иначе за електронната търговия си има хора и може би сега когато се забави темпа на живот сега, по време на карантината, а хората си припомниха вкуса на бавното пазаруване. И на бавния живот. Да. И накрая, Ерик Емануел Шмидт, тази книга. Защо донесохте Феликс и невидимия избор, тази книга? Защо искате да препоръчате? Защото това е един от любимите ми автори. Напоследък той добия още по-голяма популярност у нас. Той е много издаван в България. Превод от френски на Гриша Атанасов. Превод от френски, да, от Гриша Атанасов. И защото неговия хуманистичен подход към всички проблеми, всички хора и всички неща в живота много ми допада. Значи при него няма никога напълно отрицателен герой, както се казваше едно време в училище. И най-най-най отрицателният герой в един момент се оказва, че той все пак има нещо в него. Той обича да гледа хората отблизо и да ги разбира и много ми харесва като подход. Този хуманизъм ли трябва да бъде изведен? Да, да, задължително, след ако може. След тази изолация, хората пополудяха май малко. Аз не знам дали работих толкова заради това, че съм един, как беше, самоосигуряващ се маргинал и нямах друг избор просто, освен да работя. Или защото на хората в тая квартална книжарница, която познавам 4 поколения клиенти, им трябваше малко душник. Идваха от едно и също семейство 4 души по един, за да могат да излязат, да влязат някъде, независимо нали къде, и да поговорят с някой друг и да си купат книга, така че имаше полза от това. С сладкодумната Майя Чанкова от книжарницата Книжен ъгъл. Благодаря много.